Здравейте на всички, тук е MagicalGamerBG и днес ще играем на един private server, който се казва Clash Royale, да, private server. Както виждате, днес сме с Facecam. С Facecam сме днес. Малък е, но пак ще ми свърши работа. Знаете, че не играя с на таблета с бандитката от доста време, защото таблета ми се щупи и няма, не мога да го използвам. Сега ще ми го оправят. Добре, тук има, правим си собствени декове. Има бандитка, има абсолютно всички карти. В самата игра Clash в Private Server, да? Не в Clash Royale. Толкова беше в истинската Clash Royale, нали? Щеше да е... Охо! Това е страхотно. Айде би още ни падат! А така бе. Добре. Най Twitch ще пуснеме. С една Валкирия. Значи ще пуснем тук и Хелспел. Хелспела, защото ще ни трябва. Защото ще ни трябва. Добре да ме виждате. Бихме готова. Този го взехме. Не, гадният ти мортар. Не, защо да усилваш? Не. Ух, и гадният ти мортар. Чакайте. Надирам тази битка. Ако сте мърда горе в това, извинявайте, но просто не съм свикнал. И то на телефона да права. Добре, тук ще пуснем хила. И му взехме тава. Добре, само една битка ще направим в този клип. Ще отнем толкова време. Да отворим един фри чест, уж легендарна карта. Да ви покажа и това ще бъде всичко. Ето всички легендарни, всичко е на макс левел, аз така си го направих. Тук се купуват честове, може да си купите каквото искате. С безкрайно диаманти и безкрайно злато. Ето, две легендарни карти от един чест. Еми, това ще бъде всичко, хора, надявам се да ви харесал. Ако ви харесал клипа, не забравяйте да се абонирате. Да харесате клипа и това ще бъде.